Здравейте, здравейте! Както виждаме, пролетта вече настъпи и е време да изкараме своите брум-брум-брум велосипеди. Аз вече изкарах моя велосипед, но искам да ви дам няколко важни съвета, които да ви предпазят от евентуално разболяване в началото на пролетта. Въпреки че времето вече се почва да се затопля, все още в сутрешните часове е хладно, а сутрин е изключително готино да си направим своята тренировка, както да потичаме или пък да пояздим своя велосипед. На открито, естествено, а не в фитнес залата с онези велоергометри. Но не забравяйте да си обличате подходящи дрехи за своята тренировка. Едно подходящо облекло в този случай е дълъг амцунг и един спортен суичер. Отдолу просто си слагате само една тениска и си слагате отгоре един готин суичер, като аз бих ви препоръчал моят нов суичер, който ми е от сайта ivet.bg. Той има качулка, няма вътре вече подплата, понеже това е един пролетен суичер и преспокойно се включва в моята тренировка. Има джобове, има качулка, може с качулка, може без качулка, може и с качулка, както на вас ви е удобно. Преди това обаче, преди да подкарате своя велосипед, следващият ми важен съвет е: първо си направете една разгрявка на цялото тяло и тогава да се качите на велосипеда. Ясно е, че с велосипеда също се загрява, но хубаво е да разгреем всички части на тялото преди да се качим на велосипеда. И сега ще ви покажа какво представлява една примерна загрявка, чиято цел е да предразположи мускулатурата към нашата тренировка, нали, с велосипед. Това е познатата ни физзарядка от училище. И започваме първо по 5-10 повторения от всяко едно упражнение. Започваме с врат. Правим кръгове страни, започваме първо на едната страна, след което на другата страна. Следва, разгряваме раменете 5 пъти напред и след това естествено 5 пъти назад. Минаваме на лакти, също по 5, може да направите и по 10 повторения. След това китки, пак на всяка страна. Минаваме към кръста. Отново на всяка страна направете по минимум 5 повторения. Преминаваме към колене с ето това движение. Краката се един до друг, събира се стъпалата, но до друго и отново по 5-10 повторения на всяка страна. И накрая раздвижваме малко и глезените, въпреки че те също участват, когато изпълнявахме упражнението за разгряване на колене. И от тук нататък грабваме велосипеда и тръгваме да яздим в... Хубаво е да си изберете някоя местност, която е сред природата, както аз съм си избрал. Тук в една борова гора, всичко мирише на цветя, на теменушки, има много диви теменушки тук. И въздухът е кристално чист. Аз тръгвам за своята тренировка. Пътя нагоре, пътя тук е само на горнище. Така че ще натоваря доста добре своите бедра. ivet.bg. Има какво да видиш тук.